Здравейте! Много голям дъжд тук, чадъра воска, както и да е. Паркинга на Ганьо. Виждате ли колко е красив? Гледай. Тук басейнче. Тук може ли да си топнеш каченцата и да си пацикаш. Вижте колко е дълбочко. Това е прелива басейнчето, защото няма тук. Ето, дай да са го направили поне да не прелива, защото басейнчето прелива. Това е басейнчето на Ганьо. Да, значи това ще го кръстиме. Много дълго ще стане. Ганьо е умен и бе в едно паркинг и басейн. Ето. Паркинг и басейн. В европейския град. Не е столицата, ама пак е града на разкоша и комфорта, както се каза. Ето, града на разкоша и комфорта. Ганьо басейн. Децата тук могат да имат, като си играят, после да влизат. Имат и басейнче направо. Колко се във време, так? И басейнче.